Мамо! Мехмет! Фатма, пригответе се, пристигат. Хайде, момичета, не се бавете. Бързо измий марулята. Бекир звъня, идва ли насам? Хайрия, извади ракията на господин Махмуд от хладилника. По-бързо, хайде! Добре, мина. Вина. Токът едва сега дойде. Да бяхте сложили лед. Снощи господин Семен го ползва всичкия. Доста си пина, благодарение на приятелите му. Ходих да искам и от съседите, никой няма. Не посмяхме да поръчаме да донесат. Как щяхме да обясним на господин Махмуд? Поболяха момчето през последните му дни тук. Сам да обясни, защо ракията е топла. Да не заминава. Америка е чак на другия край на света. Нали, Диджле? Ти го каза. Забиваш тук един кол в земята и излиза чак при господин Сеймен. Така е, но това е учението му. Няма да ни послуша. Както и да е, останаха му 3 месеца. Каза, че иска и магистратура да запише, но ще видим. Да не им се месим в работите. Хайде, налейте ракията. Сега ще се появят за тъгъла. Каквото и да стане, винаги се прибират преди залез. В Америка дали слънцето залязва така? Там няма слънце, татко. Шегувай се ти. Твоите американци дават куп пари, за да дойдат да видят тукашния залез. Нали така, Бекир? Кажи му. А как иначе, господарю? Хотелът ни е пълен. Откакто сме тук, цели 40 години не е посрещал залеза от друго място. Няма да забравя какво ми каза при раждането на Сеймен. Докато чакаше развълнуван на вратата, се провикна: госпожо Сюмбюл, хайде побързай!